Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов призова към политическо обединение и смирение в името на съставането на стабилен кабинет, който да преведе страната през предстоящата зима на фона на икономическата криза в страната и войната в Украйна. И аз предлагам на лидерите на другите партии, който иска, разбира се, да се дръпнеме назад. Нито искам да съм министър, нито депутат, нито премиер. Аз съм готов да направя всякакви компромиси, всякакви отстъпки. За това ще се използва преговорна група, модел, успешно приложен през 90-те години. Контактна група, преговарящи екипи. Включително ще поканим хора, които са с безспорна репутация, първо по темата, най-важен, антипутиновата тема. Ще поканим Плевнелиев, Данос Отзове, Соломон Паси, ще оставяме, нека и те да предложат хора, на които държат, и те да проведат кръга от преговори. Росен Плевнелиев вече е приел да участва в контактната група, която ще започне работа след сформирането на редовното 48-о народно събрание. Преговорната група ще работи само в парламента, като ще се търсят общи принципи, на които да стъпи едно бъдещо правителство за преодоляване на кризите и стабилизиране на държавата. А Соломон Паси обяви също, че ще съдейства на участниците в преговорите, а ако не успее, би помогнал на всеки, който би продължил общото дело. И вече като се върнат преговорните екипи след една или две седмици и кажат по тея 5, 6, 7 неща, тея старци съгласно, ще кажем, дайте министрите, гласуваме едно правителство, което да влезе, да ги изпълни. Борисов подчерта, че ГЕРБ е готова да подкрепи и социалния пакет на Асен Василев, и съдебните реформи на Демократична България, стига всички да отидат и да заявят ясно какво предлагат.